RE-TV. Informasi unik, kabar terkini yang menarik. Instagram, Twitter, Facebook, YouTube, interview tentang si dan lain-lain lagi. Nak buat apa hujung minggu ni? Mari kita enjoy dalam RE-TV. Кажем официално здравейте, добър следобед, добър вечер на всички. Ние сме джаз формация София към Общински културен институт Надежда и изненадващо за повечето от вас сме тук днес, за да посвирим и да направим един трибют на Тина Търнър. Това ще е първият детски рожден ден с трибют на Тина Търнър, който сме правили. Надяваме се не последния, така че ако вашето дете харесва Тина Търнър, запишете си нашия телефон и ни се обадете, за да го направим другия път, нарочно, а не така случайно като днес. Продължаваме с някои от най-хубавите песни на Ими. Всичките са ми любими, така че ако и на вас са любими, чувствайте се специално поздравени. Till the end.
Много ви благодарим. Аз винаги си мисля, че си имам любима песен и като дойде следващата си казваме тая обичам повече, тая обичам повече, но в интерес на истината не мога да си избера една, която ми е най-любима. Следващата обаче има нужда от помощ от децата, така че ако в някакъв момент децата искат да пеят дори само с на-на-на-на, просто има един детски хор, който много ми липсва в припева, но ние ще го направим без него. Моля ви се, ние всички сме ни големи деца, така че идвайте да помагате във всеки един момент, в който ви се допее, дотанцува, а ти сладурка, просто не стой там, а излез да танцуваш и да се позабавляваме заедно. We don't need another hero. Вашите бурни аплодисменти за Таня и за Йоана.
Предполагам, всеки един, който е бил на работното си място, се е молил някой да му свърши работата. Благодаря ви, момичета. И аз много обичам да ми вършат работата, въпреки че моята работа е удоволствие. Сега, продължаваме с нещо, което отново ми е любимо. Ще спра да го повтарям това, защото ще се повтарям след всяка песен. Не искам да те загубя. Много смешно звучат някои текстове, директно, буквално преведени на български. I don't wanna lose you. Не може да пропуснем и следващата песен.
Мяко, има ли си най-най-най любима песен на Тина Търнър? Добре, не е тя. Но не се притеснявайте, ние сме си я подготвили за бис, така че като кажем, че свършваме, трябва да викате още, за да си чуете любимата песен. Това е един жокер, така приятелски. Продължаваме с една песен, на която Симо ще ни помага да пее отдалече. Той така ще ни подкрепи и отзад, заедно с кучетата, и те ще пеят. Нали така? Добре. What's love got to do with it? It must have been sin, though the touch of your hand makes my pulse react. Всички, които не държат пица в ръка или не пушат в момента, можете да си дигнете едната ръка във въздуха. Виждам ви. Сега и другата. Супер. Това е 30%. Сега удряме ги една в друга. Супер, до тук сме на 50%. Следващите 50% ще останат вашите ръце и аз и вашите гласове. Значи, ако не знаете текста, пейте с на-на-на-на. Важното е да се забавляваме. Готови ли сте? Май не са. Готови ли сте? Жестоко. One, two, three, всички. What's love got to do? Got to do with it? What's love? For the second hand emotion. Got to do with it. Who needs a heart and I can be broken. What's love got to do? Say got to do with it. For a second notion. What's love got to do? Got to do with it.
аплодисментите са абсолютно само единствено за вас, само дека аз не мога да пляскам толкова много, колкото заслужавате. Много ви благодаря за помощта на тази песен. Сега аз продължавам. Кажи ми нещо. Аз си го пазах за по-нататък, ама понеже сме на гости на община един ден и по тях на покана, разбира се, моля ви се едни аплодисменти за тях. И ако не сте доволни, те са виновни, че ние сме тук. Надявам се обаче да сте доволни, че сме тук. Поздравяваме ги, благодарим ви, че сме ви гости и тази година. И продължаваме с I Don't Wanna Fight, поредната ми любима песен. Много благодарим.
Сега, с какво ще продължим? Това е третата песен на Тина Търнър, която аз научих през живота си. Разбира се, първи две бяха Proud Mary, Simply the Best. Няма какво да се лъжем. Но третата беше част от един друг проект, въобще не е свързан с Тина Търнър официално, но нямаш как да мине без нея. Защото в Общински културен институт Надежда, освен ние, част формация София, са ситуирани и Симфонията София. Това е един прекрасен оркестър, с който ние имаме няколко проекта. Един от тях е Джеймс Бонд с симфоничен оркестър и група. И там всъщност направихме за първи път следващата песен. Тя се казва Golden Eye и разбира се Джеймс Бонд няма как да мине без Golden Eye, но и Тина Търнър трибют няма как да мине без Golden Eye, така че насладете му се. А ако искате да чуете как звучи с симфоничен оркестър, последвайте страницата на Общинския културен институт Надежда и следете програмата и ще видите кога ще свирим тази програма, за да можете да я чуете и нея на живо. А сега Golden Eye. And every shadow on the wind, I feel his breath. So golden eye of all his weakness, golden eye, what I please. Golden eye of his weakness, but I'm bitter. С какво продължаваме, момчета? С каквото си искам, нали? Добре, айде, аз ще избера. Следващата песен е така от едни по-модерни години на Тина Търнър. Тогава всички бяха модерни. Тина Търнър и Шер
И в интерес ни сте, поради тази причина звучаха много еднакво. Аз обичам, така да се кажа, основните им години на творене, но пък не можем да минем без 90-те години на Тина Търнър, когато болката беше приключила. Това най-вероятно е свързано и с нейния брак, и с... Абе, важното е, че when the heartache is over, тя няма да липсва болката на никой. Така че, и ако вие сте загърбили някоя болка, насладете се и потанцувайте сега, тази е по-бързичка. Може да се потанцувате вие двечките специално. Благодаря от името на Тина Търнър, по очевидни причини тя не може да е тук днес, но със сигурност съм би оценила вас като публика. И сега ще направим един много плавен преход към кавър годините на Тина Търнър, защото тя също през живота си е пяла много кавъри. Слава Богу, в някакъв момент е намерила себе си и почнала да прави авторска музика, което на мен още не ми се е случило. Но пък това, че тя толкова години е пяла кавъри и след това е избухнала, ми дава надежда и за мен, че още има време да решим в някакъв момент да правим нещо. Благодаря ви за подкрепа. Да продължаваме с още едно диско парче. Кавър на The Tramps, Disco Inferno. За всички, които са вилняли през 70-те и 80-те години,
Абе, насладете му си, спомнете за уния години години. С това се върнахме малко през 70-те. Сега къде отиваме точно? Тук има много деца, за да кажем това, което така показва следващата песен. Но само ще ви кажа, че се казва заплутени стъкла на автомобил. И си представете така две ръце. И това е достатъчно. Децата не знаят за какво става въпрос. Надявам се ви всички да знаете, за да можете и тотално да се насладите на следващата песен. I was thinking about parking the other night. We was out on a back road. Me and my baby just getting right all season long. Struggle up in the backseat, picking up lost.
Беше за запотените стъкла на Тина Търнър. Сега продължаваме с един друг нейн цял дял от нейното творчество, който е делът с дуетите. Следващата е една моя много любима песен, един друг мой много любим изпълнител, чийто трибют ние няма как да направим, защото е мъж. Не, че няма как, обаче по-трудно, като кажете, жена ще пее Брайан Адамс, едва ли някой ще дойде да слуша. Но пък, що пък да не пробваме, вие така или иначе сте тук, можем да го пробваме пред вас. Но това е песен на Брайан Адамс, която всъщност Тина Търнър вместо направи кавър, е казал на Брайан Адамс, що не дойдеш да го направим двамата. И тъй като Брайан Адамс днеска също го няма, въпреки че той имаше възможност да дойде доста повече от Тина Търнър, аз ще трябва да направя кавър на кавъра и да си изпея цялата песен сама. Но не се притеснявайте, след това следват още два дуета, за които си имаме и Ерос Рамацоти, имаме си и Род Стюарт, но за това след малко. Alone in love, when your world has been shattered and nothing else matters, even though I was in song in love. You gotta wanna live, you gotta wanna
Аз съм Василев в китара. Яска, на теб викат браво Яска, излез тук отпред се поклонила. Сега беше мое решение дали първо да поканим Род Стюарт или Ерос Рамацоти на сцената. Мисля, че Род Стюарт е по-подходящ за тази песен. Предния път, когато изпълнявахме тази програма, аз чаках през цялото време Род Стюарт да започне и накрая се оказа, че аз не трябва да започна. И в обща линия около една минута песента не стартира. Тя си вървеше една музика и аз гледах Род Стюарт да започне. Днес ще започна на време. Ако не започна на време, Род Стюарт, моля те, почни. Дами и господа, Калин Жечев. Yeah.
Род Стюарт. Много се изкушавам да те поканя да си изимпровизираме с кучето. Как ще не можеш? Аз даже имам текст да ти изложа на италиански. Ерос. Ела, бе, ела да се позабавляваме заедно. Аплодисменти за Симо Желязков, който не се притесняй, Калина е тука, той пее на италиански по-зле от тебе. Значи и Калин е страхотен певец, обаче и той има нужда някой да му свърши работата. Така че аплодисменти за Калин Жечев, който се отърва поне от това да пее. Симо, ако искаш, можеш да пееш ти на търна, Раша пее Ерос Рамацоти. Ела, тук е текста при мене. Аплодисменти на сцената, ставаме още повече певци. Как се казват тези двама да сударят? Рики и Чопър също ще пеят. Понеже това е абсолютно импровизирано, моля ви се, по-бурни аплодисменти, че не знам как ще завърши цялата работа. И накрая мога да ви оставим зачудени и замислени да няма аплодисменти. Затова да си ги вземем първо предварително. Та е мелодия. Добре, сега за да го направим съвсем вязами на Калински микрофона. Така, значи аз ще пея Ерос Рамацоти, а Симо ще пее Тина Търнър. Аплодисменти! Ще стане съвсем ярко. Това е. Male situazioni, nei momenti fra di noi, i distacchi e ritorni, da non dirci niente poi, già come vedi, sto pensando a te, sì, da un po'. Feeling happy, feeling sad. These emotions, transitions. All the memories we've had. Yes, you know it's true. Confinati di cuore solo che ognuno sta dentro gli steccati degli orgogli suoi. Sto pensando a te. Sto pensando a noi. Sto
е Симо Желязков, човек, който никога не е пял тази песен. Аплодисменти, Симо, не пролича. И разбира се, от началото на вечер. Аз много ти благодаря. И на мен беше. Още веднъж силни аплодисменти за Симо. И аз така се замотах, че забравих да ви представя джаз формация София, Бойчо Дечев бас китара, ръководител на джаз формация София, Ясен Василев китара, Ивайло Манев ударни, това ако се чудите, не е кутлон, той не готви на него, музикален инструмент все още, Калин Жечев пиано, разбира се, Димитър Бакарджиев флейта и саксофон, и аз Яна Чакалска, ние сме джаз формация София, към Общински културен институт Надежда, благодарим ви много, че бяхме заедно този следобед. Ма чакай, не са викали още? Ако не викат още... добре. Так му се притесних, че няма да можем да изсвирим това, което обещахме преди малко. Още веднъж благодарим ви, че бяхме заедно. You are simply the best. Благодарим ви много, до нови срещи! Oh, I am the best.
сега може там вече да се случва Baby Shark. Благодаря ви много. До нови срещи. Тук е момента да ви припомня пак, абонирайте се за този канал, хора, абонирайте се, защото това е начин.